Как показах, снимки в видео може да видите на bulgariaski.com и разбира се на нашата Facebook страница. Ще очаквам утре коментари и много лайкове. А сега за мен е удоволствие да поканя на сцената господин Станимир Димитров, представител на други наши приятели, а именно Верига хипермаркети Технополис. Здравейте! Технополис винаги е подкрепил мероприятие като цветна олимпиада, защото ние вярваме в младото поколение и знаем, че вие сте нашето бъдеще. За мен е чест да наградя победителите в раздел информационни технологии. Нека да заповяда Денка Райчева. От Сол Иван Вазов, Стара Загора, 12 клас. Ивайло Димитров Боев, Соло Иван Вазов, Стара Загора, 12 клас. Ивелина Николаева Мисалева, Соло Иван Вазов, Стара Загора, 12 клас. Ивелияна Мирославова Петрова, Соло Иван Вазов, Стара Загора, 12 клас. Мария Евгениева Иванова, Соло Иван Вазов, Стара Загора, 12 клас. Кристиян Красимиров Калев, Соло Иван Вазов, Стара Загора, 11 клас. Дойде време да наградим и последните победители по информационни технологии. За мен е удоволствие да поканя на сцената един от учредителите на Сдружение България Сити, невероятната Милена Славова. Здравейте от мен. Много се радвам, че имам толкова много наградени и толкова много млади хора, които заслужават награди. Кои ни раздаваш награди през цялото време? Да започнем? Айде, давай. Адриана Добринова Козарева. Заповядай. Продължаваме с Стоян Недков Димитров. Заповядай. Константин Тодоров Койчев. Илияна Миленова Кулева. А не е ли добре да казваме за какво са наградени? Това са информационни технологии. Да четем ли цялата грамота? Не може да четем цялата грамота. За първо място в Цветна олимпиада за информационни технологии от Сдружение България Сити. Аз гледам да ти е по-лесно, за да имаш повече енергия да ми правиш страшен купон след малко. Красимира Михайлова Кръстева, 9 клас, Сол Иван Вазов. Сол Иван Вазов, Стара Загора, 9 клас. Мартин Руменов Генов, Сол Иван Вазов. 8 клас. С две песни. Едната е първо за вашите учители, които са ви подготвили така добре. Песента се казва Истина. Който я знае, добре дошъл до мен. Знаете ли тази песен? Има още един микрофон, даже още два. Особено към певците с
се обръща, понеже много добре се справихме, така че разчитам. Айде. Три, шест. Някой ли отрана сърцето ти, което плачеш на нощта меса? Обяхме нещо вътре в тебе, не поглеждаш дори на мен. Ще оставиш ли това, за което си мечтал? Изгубили ли си се борено, път по който си Thank you.
Цветна олимпиада. За целта ще поканя на сцената Даниил Василев, господин Младен Цветков и естествено Милена. Моят колега Даниил ще връчи грамотата за трето място, която е за Природо-математическа гимназия Гео Милев. Искате ли да кажете няколко думи? Искам да благодаря на вас, нашите ученици, защото вие осмисляте труда ни, защото вие наистина сте нашето бъдеще и надявам се да повярвате в мотото България, това сте всички вие. На второ място се отличиха от Соло Екзархантин, първи град Казанлък. Купата ще връчи един от членовете на Сдружение България Сети, господин Цветков. Понеже тази вечер или този следобед е време за благодарности, разбира се, че няма как най-напред да не благодаря на организаторите за това, че за поредна година ни дадоха възможността да се състезаваме и да победим. За това, че учениците на СОУ Екзархантин I непрекъснато доказват, че училището ни има своето сериозно място в област Стара Загора и в България като цяло, защото победите им на различни фронтове са безкрайни. Разбира се, за тях стоят всички колеги, техните учители, без които резултатите нямаше да бъдат възможни. СОУ Екзархантин I доказва, че можем да се състезаваме, можем да побеждаваме и че там са най-талантливите ученици, да кажем, на област Стара Загора, защото Казанлък има своето сериозно място в област Стара Загора. Конкурираме се с Стара Загора и често ги побеждаваме. На Милена, като един от учредителите на сдружението, се пада честа да връчи първото място, а то е за СОУ Иван Вазов, град Стара Загора.